Здравейте, скъпи приятели! Аз отново съм тук, а вие сте с любимото си предаване Бижута ТВ, както обикновено във всеки един делничен ден, както и събота и неделя от 2:30. Днес ще ви представя уникални бижута, но преди това искам да поздравя всички именици, които носят прекрасните имена, като Захари, Захарина също така, да сте живи и здрави от сърце и пожелавам всичко най-хубаво и специално за вас. Сега ще представя първото ми предложение. Здравейте, добре дошли отново в светът на бижутата. Днес сме ви приготвили уникалната ни нова колекция специално за всички вие, които очаквахте с такова голямо нетърпение. Здравейте, скъпи приятели, в първия ден от прекрасният ни уикенд. Днес времето е уникално. Много се радвам, че отново сме заедно и че сте избрали да бъдете с вашето любимо предаване Бижута ТВ и с мен Вяра Зайкова. Ако не сте яздили, но много искате да опитате, тук е вашето място. Кончетата са прекрасни и много възпитани, но въпреки това допира до тях вдъхва страхопочитание. Качих се на коня! Когато си на коня, се чувстваш истински свободен и уверен. Тогава вярваш, че можеш всичко. Но не мислете, че не ме е страх. Важното е конят да не разбира това. Иначе може да се втурне изведнъж. Моят съвет е да му се отблагодарите, че не е бил буен, с нежност и целувка. Наистина помага.